Какво става, хора? Аз съм Иксенатора. Днес играем мапа Kinda Hard Jump, направен от Boeing Revenge Crawl. Да започвам. Да, разбрах от един приятел, че мапа е доста трол от всякъде. Надявам се мен да не ме трони толкова. Иначе, така като гледам, хубаво е. Направо има доста гадни блокчета. Съто е защо? Аре бе! Този мап аз пак мап, този джамп ма нерви. И то също. Спрям го и почвам. Стига е! Бати тронския мап. Обмислям сега да снимаме на Будилчо и на Петър Бест маповете. Извините. Да снимам на Будилчо и на Петър Бест маповете. Петър Бест айспринче буди. То май няма друг. Будилчо или Halloween Candy или Christmas Troll. Макар да не е зима. Аре бе, не го ли скочих бе? Абе, как сте ги правили тези работи бе? Как не го скочи? Ну ма нерви. То стъп джъмп.
Чакай само с погледна настройките. Два чунка, така, смит лайк, слайд, лайтинг. Это ясно. Опа. Как? Самай, опа. Не language. Аре бе, какъв е туз, ма бе, няма ли да го мина най-накрая туз джумп, гарем. Гледай, още не съм скочил и вече съм долу. Какво е да не ми пука? Не, въобще не ма речи кутна. Не, то спокутне се. Не. Хич не ми идва да запускам лаптопа, не. Мисля, че с фейскам ще да бъде по-интересно. Обаче, не камерата е развалена. Аре бе, добре бе, не го не скочих бе, манак! Гледай. Муджа. Опа, Not so hard, не, хич не, откъде разбра, че е хард, мана, лут ли си, бе? Бати професионалните джампери тука, аз не мога да го скоча това нещо, бати нуба. Винаги си посягам към чашата с вода, пък вътре няма нищо. Атака. Не!
да играя, точно, какво да играя. Гледай. Не, това просто е мега рейдж от всякъде. Бахти мапа, аз не мога го мина това нещо 5 часа. 11 минути не мога го мина, седя само на него, падам, умирам, въобще. Айде бе! Не, аз повече няма да играя. Това беше хора за този клип. Да сте живи и здрави. Препоръчвам да играете този мап, много е як. Те са слабите сърца да не играят. Направо ще получите мазния рейдж квит. Поздравления, Boing Revenge Crow. И ви да сте живи и здрави. И да правите още такива мапови. Щото събасти рич. Не знам. Да, това хора беше от мене. Ще го минали. Yes, мина го, не! Ай, чао.